утро! Здравейте! Днес в 10 часа имаме оговорка с Адашът Владо пред кметството на село Мало Бучино. Оттам тръгваме към Люлин планина и днешната цел е да достигнем най-високият връх в Люлин планина, връх Дупевица. Тръгваме! За много години! Живи и здрави! И колите! Имаме нова придобивка, тук можеш да снимаш. Една красива лебедка с много красив монтаж. Давай! Стоп! Изправи насам! Изправи волана! Изправи! Защото тук имаш коловози. Така, давай. Тата, моля те, не си прави експерименти. Връх Дупевица, 1256 метра надморска височина. Ако ви е харесало днешното видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за Светът на Владо. До нови срещи!